Така, относно маската и бонето. Купуване са от немски сайт. Малко по-късно ще покажа и сайта как изглежда, като цената е доста висока. Но има ефект от цялата работа, тъй като като сложа очила, запотяването е една идея по-малко заради тази дишащата материя. И самото прикладване е малко по-удобно, защото няма, маската не стърчи прекалено много и не пречи за прикладване. Впоследствие само, че успях да намеря и малко по-ефтин вариант, поне на бонето, тъй като не е ефтино. Имате и доставка, значи бонето беше 29,99 евро. Ако вземете само него, доставката ви мисля, че беше около 20 евро. Ако вземете и маската и бонето, те 20 евро за доставка, като ги разделите между двете, пак става доста висока цената. Само маската, металната, която е, тя е около, колко беше, мисля, че 49 евро, което пак не е ниска цена. Впоследствие, пак казвам, успях да намеря боне в AliExpress, което ми излезна около 12 лева. Най-вероятно е някаква реплика с много леки изменения. Ще ви покажа след малко и разликите между двете, вече да си прецените. Ето, това е маската NB Tactical. Това е бонето NB Tactical, което е 29,99, а това е китайското боне. Както виждате, кройката им е идентична. Има разлика само е тук в този малки отвор, дупчиците на ушите, дупчиците на главата. Имат малки разлики в штампите, но като цяло ефектът е един и същ. Играх и с двете. И двете много добре се представят. Само просто, за съжаление, маската няма еквивалент за сега, поне аз не намирам, може да има някъде. Това е китайския вариант на Ghost бонето. Както се вижда, има лека разлика в отвора за очите. Малко по-малък е и ми опира тук отстрани. Малко неприятно чувство, но като цяло става. Някакво леко преправяне от страна на някоя шивачка. Няма да коства много средства. А пък и цената 12 лева и 80-100 лева е осезаема. Както виждате, предишното боне китайското, тук има отвора за очите, е малко по-малък и горе-долу, ако сте с такива веждаци като моите и дълги мигли, общо взето се опира и малко е неприятно, макар че може да се преправи. Това е немския сайт NB Tactical, откъдето си взех бонето и маската на Ghost. Сега, това е бонето, сега в момента е 24,99, намалено от 29,99, като от него има тан, зелено и черно, като разцветки, няма много голямо разнообразие. Тук сега ще ви покажа и маската. От нея има две разновидности, версия 1 и версия 2, аз взех версия 2. Тя даже е намалена сега в момента, 44,95 и е цената. Даже са пуснали някакъв кейс за самата маска, да си я транспортирате, да не се изкривява. Тук сега само да ми зареди. Това е модела, който аз съм си поръчал, версия 2 Ghost маска. Има малко повече снимки, за да се придобие някаква представа как изглежда. Цената си заслужава, защото едно е да платиш 12 лева, 13 да ти пристигне това абоне, друго да платиш 29, и ако вземеш само абонето и дадеш още 20 евро за доставка, става 49, 100 лева за абоне, някакси не се връзва. Така че дано да съм ви помогнал. Ако имате още питания, съм на разположение, пишете долу в коментарите, ще ви отговоря с удоволствие.